Никелодион и представя планетни скачачи. Ей, спиш ли? Добро утро, Лу! Добро утро, Луна! Някъде се събудило! Ха-ха! Какво е това? Един гребен, нали? Ха-ха-ха! Това е опална бъркотия! Събери си такива неща, за да изчистиме стаята! Трябва да се фокусира. Фокус-фокус! Взимаш ли някой дреха? Аха, тениска! Много ви благодаря! Ало? Какво носиш? Охо! Едно такава тениска с октоподче. Ало? Какво да направя с чорапът? Къде го остави? Ето я! Браво на тебе, Луна! И чорапче също. Лу? Един чорап, моля. Благодаря! И второто. Много ви благодаря. Това са ни чорапи, а това са ни вторите ни чорапи. А какво да направя, Лунайло? Къде го стави един чорап? Лу. Луна. Вау! Това е добър баланс! Дори търсиш ли някъде под диванът? Ей, Луна, Лу, къде отиваш? Това са ни приятни закуски. Едното за Луна и едното за Лу. Приятен апетит! Търкам си зъбките! Един сандвич! Сложим вътре, как да ви пъхна вътре в раницата? Това е един чорап, намерих я! Браво на тебе! Сложиш един чорап в едно крак на Луна с обувките си. Чао, Луна! Беше толкова интересно! Това беше за планетни скачачи за днес. Просто го изгледайте. Планетни скачачи. Запишете си за кастинг на nova.bg /кастинг.